Бихте ли си взели една от тези карти? Която вяде? Едничка само, вземи ти. Вземи заради нея, че не е срам. Сега, вие ще я запомнете, господине, ще ви помоля ето с този маркер да напишете името си отгоре върху лицето на картата. Това би трябвало да е дама да напише името си и телефонния си номер, но като няма, ще използваме господин. С големи букви, за да се вижда, моля ви. След като сте готов, само ми върнете първо маркера, че той е много ценен и магически. Така, благодаря. Дами и господа, тук що тази карта стана уникална, така че в света, ще покажа на всички, в света няма друга карта с подобен подпис, име или почерк. А сега ще помоля дамата, която беше така срамежлива, ще помоля да каже едно число между 1 и 10, първото, което ви дойде на ум. Сега, 8. Добре, дай ето ти картите, числото е 8. Уважаеми дами и господа, този човек без да вижда, без да чува и без да може да говори, ще нареди избраната от този мъж карта точно под номер 8, който каза дамата. И това ще бъде най-сложният номер с карти в света. И така, готови ли сме? Дай започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, уважаеми гости, най-сложен номер с карти в света. Е, случва се, сега казахме, че това не е сложния номер, но очаквайте да стане от първия път, нали така? Добре, отвъртай го, нищо, няма проблем. Ще помоля вас, господине, кажете ми едно число между 1 и 10, моля ви. 10, добре, следващото число е 10. Внимавай много, числото е 10, окей? Сега, Тани ще подреди вашата карта, господине, по номер 10. И това ще бъде най-сложен номер с карти в целия свят. Тани, готов ли си? И така започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, приблизително 10. Общо взето нямам добро усещане за цялото това нещо. Да, разбира се, това не е вашата карта. Искам само да ви споделя, че имаме един колега и приятел от културния град Перник, който в подобни ситуации прави ето така. Аз обаче няма да бъда толкова груб. Това бъде какво бъркаме, братов, какво направи? Няма да бъда толкова груб, тук ми подсказва, че е трябвало да те шипна с винкела, но това е друга тема. Не ни остава нищо друго, освен да импровизираме. Дами и господа, ето тук имаме един остър нож. Спокойно, Дани, ти само ще го държиш. Ето, заповядай. Чакай, спокойно. Сега да ти обясня какво правим. Картата на господинът е в тези останали карти. Аз ще ги хвърля нагоре, обаче внимавай, че тук е ниско. От теб искам с този нож да пробиеш точно картата, която господинът подписа, окей? Окей. Да, да пробиеш. Братле, нямаме друг начин, два пъти го объркахме, трябва да го направиш. И така, аз вярвам в теб и в твоите магични способности. Така, готови ли сте? Да! Лично, готови ли сте? Да! И така, започваме! It's a new life for me! Е, хай честно. It's a new life for me! Прекрасно ти се получи, Дали, браво! Ами, уважаеми дами и господа, казахме в началото, че това е най-сложен номер с карти. Понякога не се получава, не става, но ако си спомнете в началото, преди да започнем, чакай, аз облепих лицето на този човек преди този господин да си избере карта. Сега искам всички да внимавате, защото е време да свалим и маската на Дани. А ако забелязвате, вътре в устата му има карта, която клича на четворка с пътия и на нея пише Ники. Ники, това е почерк. Твоята карта, това е почерк. Момент, Дани, господа. Още едно нещо, само преди да приключим. Малко дезинфекция. Ники, тази карта остава за теб като специален поздрав от Weekends Project. Пазия, някой ден тя ще струва милиони. Дами и господа, моля за вашите аплодисменти за човека, който всяка вечер рискува битките и вежите си в Unicorn Show Business Academy. А сега ние в Weekends Project искаме да представим и останалите матросици, които тази вечер ще опърнат. Представите ви
за магия, за логика и за света. И така започваме с Себастиан Трифонов. Аплодисменти за Басти! Добре, Басти! Това е младен участник, но той е изключително лъбът и много бързо умее да бърка на дамите в футболите. Така че пазете се. Следващия участник, Мариан Кирил. Носителят на приза Златна копка за най-добър клоусъп илюзионист на България, дами и господа. Той ще ви спая с неговите умения, само след малко продължаваме нататък и с нашия специален гост. Не грост, а гост. Не грост, а гост. Мишел! Ле Гранде! Той е Ле Гранде, наистина един голям български лизомист. Имаме ли други? Трябваше да има и още един, ама еко нещо го нема. Така че като той е по-късно ще го видите. За сега няма да го обявявам. Дами и господа, здраве от нас, наслаждавайте се на вечерта и не се притеснявайте където ни видите, да ви помоля да ви покажа нещо. Пазете портфелите си, защото ние идваме. Благодаря ви!